Лапата не свети. Кога се струва? Не, не свети. Не свети. Ма не свети. Изпекалката си. Лампата не свети. Да просветне. Тук ли си бе, дяло, лили? Как се претестил за тебе, знаеш? Давам я. Абе, кой са на тебе? Тя ли беше да буха? Не, друга беше. Не, друга беше. Отрезе от наубиване, че ви откарам. Thank you.